Представете си, че изкопавате детето си 8 дни след очевидната му смърт, само за да откриете, че то никога не си е тръгвало. Болката от загубата е примесена с ужасяваща мистерия, която противоречи на логиката. Това е историята на Клара, майка, която се сблъсква с невъзможното в търсене на истината. Пригответе се за пътуване на емоция, надежда и устойчивост, което ще докосне сърцето ви. Ако харесвате тези истории, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала за още вълнуващи истории. Да преминем към историята. Клара изровила сина си 8 дни след смъртта му, но когато отворила ковчега, жената била напълно парализирана. Абонирайте се за нашия канал, за да следите още вълнуващи истории като тази и оставете харесване на видеото, за да продължите да гледате. Златната светлина на вечерта бавно напускаше хоризонта, обагряйки небето с нюанси на оранжево и розово. Лекият ветрец люлееше дърветата в парка, сякаш самата природа усети тежестта на тъгата, която витаеше във въздуха. Клара, с бледо лице и подути очи, гледаше мълчаливо как ковчегът на сина й бавно се спускаше, погребвайки всичките й мечти и надежди. Вече се беше сбогувала, но болката й се струваше непоносима, усещаше толкова дълбока празнота, че дори и най-милите думи не можеха да я запълнят. 8-годишният й син, единственото й съкровище, го нямаше и с него тя чувстваше, че умира и част от самата нея. Очите му бяха сухи, но болката беше огромна. Исках да крещя, исках да се бия, но знаех, че нищо друго не мога да направя. Ветрецът галеше лицето й, но тя не го усещаше. Хората около тях се отдръпнаха почтително, но болката им беше нещо самотно, бреме, което никой не можеше да разбере напълно. Обратно в резиденцията си, Клара се хвърли на леглото изтощена. Тя се опита да затвори очи и да се предаде на сън, но празнотата я погълна като безкраен мрак. Сърцето й обаче сякаш биеше странно, сякаш нещо в нея отказваше да приеме реалността. Тишината в къщата беше потискаща и тя почувства тръпки по гърба си. Тогава започнаха мечтите. Събуди се потна, с очестено сърце, но имаше нещо различно. Той беше там, нейният син. Той се усмихна с онези светли, живи очи. «Мамо», каза той с мек, нежен глас, «още съм тук, не ме пускай». Светът около нея изчезна. Сънят беше толкова ярък, че тя усети топлината на ръката му, която държеше нейната, като щастливите дни преди трагедията. Искаше да отвърне, искаше да го прегърне, но сънят се изплъзна през ръцете й като пясък. Тя се събуди внезапно. Тялото й беше напрегнато, очите й бяха широко отворени и дишането й беше затруднено. Беше сама в тишината на леглото си, но усещаше присъствие, чувство, че той не си е отишъл. Усещането, че по някакъв начин все още е там и чака, беше лудост, беше просто сън, отражение на скръбта. Но чувството беше толкова истинско, че сърцето му повярва. Нещо в нея й подсказа, че той не си е отишъл. Не знаеше дали я водеше болка или надежда, но гласът му все още оттекваше в съзнанието й. Клара седна на ръба на леглото. Сълзите отново потекоха, вече по-тихи. Сякаш най-накрая започваше да вярва, че може би сбогуването не е толкова окончателно. Нещо по-дълбоко в нея се запалваше, нещо, което я призоваваше към търсене, което тя не разбираше напълно, но не можеше да пренебрегне. Възможно ли беше да е оцелял? Болката от загубата, макар и непреодолима, започна да се смесва с искра надежда, слаб, но истински пламък. И въпреки, че изглеждаше невъзможно, тя знаеше, че трябва да следва този нов път. Трябваше да разбера истината. Всяка нощ беше едно и също мълчаливо мъчение. Тя лежеше в леглото с надеждата да намери облегчение в съня си, но вместо това сънищата я заливаха като безмилостна вълна. Синът ти, с онази мила усмивка, която не беше виждала от толкова много време, се появи във всяка от тях. Той винаги казваше едни и същи думи с настойчивост, която караше сърцето й да бие по-бързо. «Мамо, ела да ме видиш, имам нужда от теб».
Отначало Клара си помисли, че това е само тежестта на скръбта, претоварен ум, който се опитва да се справи с неизмеримото. Но с течение на дните сънищата ставаха по-ярки, по-истински. Всеки път, когато се събуждаше, чувстваше, че той е по-близо. Сякаш все още я вика, молейки да бъде спасен от някъде, където тя не може да достигне. Болката от загубата, макар и непреодолима, започна да се смесва с нещо ново, нещо обезпокоително. Съмнение. Наистина ли се е загубил или може би нещо се е объркало? Вече знаеше колко жестока и неточна може да бъде смъртта, но усещането, че той все още е там, някак си я погълна. Тя започна да се съмнява в погребението, лекарите ясно бяха обявили смъртта, но какво знаеше тя за подробностите? Какво се случваше в този решаващ момент, когато ковчегът беше затворен? Дали са сбъркали? Беше невъзможно да не мисля за това. Тя се вкопчи в тази идея. Сякаш беше единственото нещо, за което можеше да се хване, надежда, която изникваше дори сред най-дълбоката болка. Една сутрин, когато тишината в къщата сякаш погълна дори собствените й мисли, Клара взе решение. Не знаеше дали е ирационален или просто следва импулс, който не може да контролира. Но нуждата да разбере какво наистина се е случило с сина му беше по-силна от всякаква логика. Тя отиде в болницата да търси отговори. Той говори с лекари, медицински сестри и дори роднини, които присъстваха на церемонията. Гласът й трепереше, но търсенето на истината я водеше напред. Тя трябваше да знае. Във всяка разменена дума, във всеки поглед, който получаваше, един единствен въпрос продължаваше да гравитира в съзнанието му. Погребан ли е преждевременно? Тази мисъл я преследваше. Може би синът й наистина не беше изчезнал, може би все още беше там, живееше на някое тъмно място между живота и смъртта и чакаше да бъде намерен. В това търсене Клара се изправи пред нещо, което не можеше да обясни. Манията да открие истината ставаше по-силна от собствената му болка. Реалността сякаш се разтвори, отстъпвайки място на кошмар, в който тя вече не знаеше какво е възможно или невъзможно. Следващите дни бяха поредица от въпроси без отговор, безкрайни разговори с специалисти и разочаровани опити да се намери някаква следа, която да показва, че синът му е все още жив. Чувстваше се като луда майка, но дълбоко в себе си нещо в сърцето й крещеше, че е права. Той не беше изчезнал напълно, все още беше някъде там и тя трябваше да го намери. Тежестта на мечтите и съмненията я доведоха до емоционален кръстопът. Всяка нощ изглеждаше по-дълга. Шепотът на сина му отекваше като гръм в тъмнината. Клара се разкъсваше между желанието да намери отговори и страха да не се сблъска с още по-опустошителна истина. Но нещо в сърцето й, онази интуиция, която само една майка може да разбере, крещеше, че тя не можеше да пренебрегне. В третата поредна безсънна нощ тя става от леглото, обзета от необяснима сила. Часовникът показваше 3:47 и градът спеше дълбоко. Клара се погледна в огледалото и едва разпозна отражението си. Хлътналите й очи, тъмните кръгове под очите и бледото й лице отразяваха вътрешния смут, който я поглъщаше. Но в очите й имаше нещо друго, почти безумна решителност. Без да предупреди никого, без дори да помисли за последствията, той напусна къщата. Нощта беше студена, но тя почти не усещаше вятъра, който прорязваше лицето й. Всяка стъпка изглеждаше водена от нещо по-голямо от нея самата. Когато пристигнала на гробището, намерила портата заключена, но това не я спряло. С треперещи ръце той се изкачи по парапета, усещайки как адреналинът напира в тялото му, както никога досега. След като докосна свещената земя, той тръгна към гроба на сина си. Пълната луна осветяваше пътеката, хвърляйки сенки, които танцуваха обезпокоително. Тишината беше абсолютна, с изключение на звука от затрудненото му дишане и шумоленето на листа от вятъра. Той спря пред надгробната плоча, студените му ръце притискаха гърдите му, сякаш се опитваше да удържи сърцето си, което сякаш щеше да избухне.
С една лопата, която беше донесъл от къщи, той започна да копае. Всяко движение беше предизвикателство за собственото му тяло, което сякаш искаше да се откаже, но умът и душата му отказаха да спрат. Земята бавно се поддаде, сякаш се съпротивляваше на истината, която беше заровена там. Пот, примесена с сълзи и с всяка лопата пръст, която хвърляше на страна, съзнанието й беше нахлувано от спомени. Смехът на сина й, докато тичаше през парка, звукът от гласа му, който я наричаше мама за първи път, както той стисна ръката ти, сякаш нищо не можеше да ги раздели. Тези спомени подхраниха решимостта му. Минаха часове или може би минути. Клара беше изгубила представа за времето. Когато най-накрая докосна капака на ковчега, тялото му се разтресе. Той спря за момент, втренчен в този момент. Беше ли готова за това, което можеше да намери? Ами ако греша? Ами ако току-що беше открила още по-болезнено доказателство, че той наистина си е отишъл, но нямаше връщане назад. Тя отвори ковчега с треперещи ръце, звукът на дървото отекваше в тихата нощ. Това, което видя, спря дъха й. Ръката на сина й, преди неподвижна като скулптура, се раздвижи. Беше леко движение, почти незабележимо, но достатъчно, за да накара сърцето ви да спре и да ускори едновременно. Очите й се разшириха и тя нададе писък, смесица от страх, облегчение и отчаяние. Тя се хвърли на земята, стиснала здраво ръката му. Беше горещо, той беше жив. Това, което някога изглеждаше като кошмар, сега изглеждаше като непонятно чудо. Разтреперан, той обви крехкото тяло на сина си в ръцете си и хукна към колата, без да го интересува нищо друго, освен да го стопли и да го запази. Студеният сутрешен вятър не я спря, нито умората, която караше краката й да отслабват. «Остани с мен, любов моя, остани с мен», повтаряше той като молитва, докато сълзите се стичаха неудържимо по лицето му. Зората беше студена, но за Клара всяка секунда беше вече над от мъка и разбити надежди. Тя тичаше със сина си на ръце, тялото й почти не можеше да издържи тежестта на това, което току-що беше открила. Ковчегът, земята, тишината на гробището, всичко все още я следваше като сянка. Не знаех какво да правя, не знаех към кого да се обърна, но едно беше сигурно – той беше жив и сега тя трябваше да направи всичко по силите си, за да го задържи. Пътят до болницата изглеждаше безкраен. На всеки километър Клара усещаше дишането на сина си все още слабо, но равномерно, лицето му бледо, ръцете му студени. Всичко сякаш потвърждаваше, че битката за живота му далеч не е приключила. Тя го притисна към гърдите си, без да мисли какво ще последва, без да обмисля последствията. Болницата изглеждаше далече, като фар насред буря, но тя вече не се страхуваше. Всяка предприета стъпка беше свидетелство за силата, която все още притежаваше. Силата на любовта, която я караше да върви по-далеч. Знаеше, че това не е обичайна ситуация. Знаеше, че актът му да изруви собствения си син може да се тълкува като лудост. Но в този момент не го интересуваше какво ще си помислят другите. Всичко, което имаше значение, беше фактът, че той все още беше там и тя нямаше да го пусне отново. Тя пристигна в болницата в състояние на отчаяние, което беше посрещнато с недоверие. Сестри и лекари я гледаха, без да знаят какво да правят с изтощената и потна жена, прегърнала крехкото тяло на дете, което по всичко изглеждаше вече мъртво. «Детето ми! Живо е! Живо е!» крещеше Клара с широко отворени от паника очи. Тогава един лекар, може би по-внимателен от останалите, разбра истината. Той се приближи предпазливо, докосна челото на момчето и мълчаливо провери жизнените му показатели. Нямаше съмнение, момчето дишаше, но все още беше изключително слабо, в толкова критично състояние, че изглеждаше, че може да изчезне всеки момент, сякаш смъртта все още беше постоянна дебнеща сянка. «Веднага го докарайте в спешното», наредил лекарят и екип от професионалисти се втурнал да им помогне. Клара, все още в шок, седеше на близкия стол и се взираше в сина си, за когото сега спешно се грижиха. Изпита вихрушка от емоции, които не можеше да контролира.
облегчение, вина, страх и огромна благодарност, че все още можеше да усети топлината му в ръцете си. Не можех да разбера какво се случи, как е възможно това. Как никой не разбра, че синът му все още е там? Диагнозата беше катастрофална, реалност, която ставаше все по-трудна за приемане. Синът на Клара, когато тя бе погребала със собствените си ръце, страдаше от каталепсия, състояние, при което жизнените показатели на тялото намаляват толкова много, че се тълкуват погрешно като смърт. Фатален пропуск в медицинската система, грешка, трагедия. Докато синът й беше отведен в интензивното отделение, Клара се оказа сама с замаян ум, неспособна да разбере всичко. Как така никой не е забелязал? Как така никой не е видял знаците? Защо никой не е действал? Въпросите отекваха в съзнанието й безмилостно и с всеки един вината се задълбочаваше. Като майка трябваше да видя нещо, трябваше да почувствам, че нещо не е наред. Може би последния път, когато го прегърна, когато се сбогуваше, беше знак, че не забеляза. Болката от грешката й изглеждаше толкова голяма, колкото и радостта от това, че той се върна. Клара стана, крачейки безцелно през болничните коридори, чувствайки, че губи контрол. Борбата на сина й за живот сега отразяваше нейната. Сякаш и двамата се опитваха да разберат как да преживеят нещо невъзможно. Чувството за вина беше непоносимо, но тя знаеше някъде дълбоко в себе си, че грешката не беше нейна. Сама, със свито сърце, тя седеше в чакалнята, без да има сили да стане. Сълзите започнаха да ронят, горещи и солени. Но тогава сладък и крехък глас, почти незабележим, прекъсна воя й. «Мамо!» беше гласът на сина му. Клара промърмори. «Той стабилен ли е?» Лекарят продължи с гласа си вече по-мек. Състоянието му беше много сериозно. Последствията може да са дълбоки, както физически, така и психологически. Не можем да предвидим как ще реагира на това. Майката гледаше сина си да лежи в болничното легло. Лицето му все още беше бледо, очите му замъглени, но гърдите му се повдигаха и спускаха заедно с дишането му. Той беше там, беше жив и тя щеше да направи всичко, за да го направи щастливото момче, каквото винаги е бил. Тя се приближи до него, държейки нежно ръката му, усещайки топлината му. Това я свърза отново с реалността, но в същото време мъката не я оставяше на мира. Как бих могъл да направя всичко това отново? Как бих могъл да му помогна да преодолее това, през което беше преминал? И как би могла да се справи с болката да го види толкова различен? Отговорът не беше лесен. Нямаше да има магически формули, нямаше да има лесен път. Трябваше да се бори, както майка се бори, за да защити детето си, но в същото време болката, че е пропиляла това време, че е била толкова наивна, я поглъщаше всяка секунда. Лекарят я наблюдаваше мълчаливо, разбирайки, че тези думи са достатъчни за майка, която вече е страдала твърде много. Той докосна рамото й, опитвайки се да я утеши по начин, по който няма думи. «Нека се погрижим за него», каза докторът с тон на увереност. Сега той е в добри ръце. Клара изпита моментно облегчение, но не можеше да пренебрегне усещането, че битката далеч не е приключила. Знаех, че до него ще се изправя пред още предизвикателства, повече моменти на болка, но също така знаех, че любовта никога не е била толкова силна. Никога няма да го пусна отново, прошепна на себе си Клара с затворени очи, опитвайки се да попие всяка дума. Най-трудното обещание за спазване, но и най-силното. Тя щеше да се изправи пред това, те щяха да преодолеят това заедно. Тишината в стаята беше тежка, изпълнена с чувство на чакане, което сякаш нямаше край. Болницата, обикновено пълна с звуци и активност, сега изглеждаше като отделен свят, изолирано място, където реалността и надеждата се преплитаха в деликатен танц. Клара седеше до сина си, с ръка непрекъснато върху неговата, усещайки всеки дъх, всяко движение, сякаш това беше единствената свързваща нишка между двамата. Не знаеше какво крие бъдещето, но знаеше, че точно сега той е жив и това е всичко, от което се нуждае.
Всяка минута й се струваше цяла вечност, всяка секунда доказателство за нейната издръжливост. Момчето вече беше в състояние на възстановяване, но все още беше толкова крехко. Белезите от каталепсия бяха очевидни, мускулите му бяха слаби. Тялото му показваше бледостта на човек, който е бил на прага на смъртта, а очите му, когато бяха отворени, носеха дълбочина, която Клара не можеше да дешифрира. Той сякаш присъстваше, но в същото време беше далечен. Сякаш част от него все още живееше в неопределеност между живота и смъртта. Клара, изтощена, но решителна, никога не го оставяше сам. Той беше там всеки момент, говореше му нежно, галеше го по главата, напомняше му кой беше преди кошмара, преди всичко това. Но въпреки опитите си, момчето сякаш се губеше в дълбока празнота, място, където страхът и травмата от преживяното все още го поглъщаха. Нощите бяха най-лошите. Внезапно се събуждаше с широко отворени очи, облян в студена пот и треперещ, сякаш отново се биеше срещу нещо невидимо. Той не говореше, но очите му бяха безмълвен писък, който викаше за отговори, които никой нямаше. Клара се опита да го успокои, държейки го за ръката, казвайки му, че всичко ще бъде наред, но имаше нещо в очите му, което я накара да се запита дали наистина думите са достатъчни. В една от тези нощи, след часове опити да заспи до сина си, Клара чула дума. Една дума, която я накара да спре на място, сърцето й да бие в гърдите й. Мамо! Той измърмори почти нечуто. Клара бързо се изправи, наведе се близо до лицето му, очите й бяха пълни с надежда и страх едновременно. Тук съм, любов моя, тук съм с теб. Гласът й трепереше, но тя се опита да изрази увереност, дори с болката от това, което преживяваше, което я разкъсваше отвътре. Той я погледна, празният му поглед отпреди сега започна да показва лек блясък, опит да се свърже отново със света, с нея. Аз... Страх ме е, мамо! Най-накрая проговори той с дрезгав и прекъснат глас, сякаш всяка дума беше вътрешна битка. Сърцето на Клара се разби, когато чу това, но в същото време почувства вълна от облегчение. Започваше да се изразява, започваше да излиза от мястото на мълчаливата болка, където беше в капан толкова дълго. Знам, любов моя, знам, каза тя, галейки нежно косата му. Винаги ще бъда с теб, никога повече няма да те оставя да се чувстваш сам. Малко по малко той започна да се отпуска. Думите й прости, но изпълнени с любов, сякаш смекчиха бурята, която го измъчваше. Най-накрая затвори очи, но не и преди да я погледне още веднъж, сякаш се опитваше да намери увереност в погледа й. Най-накрая той заспа и с това Клара въздъхна дълбоко. Трудните нощи далеч не бяха приключили, но виждайки това малко движение, този поглед на доверие, дори и все още крехък, му донесе малко облегчение. Той започваше да се възстановява, започваше да се бие отново, но тази битка, тя знаеше, нямаше да е лесна. Вече беше видял как синът му губи битката с смъртта и сега трябваше да го гледа как се бори, за да си върне онова, което му беше отнето. Лечебният процес, както физически, така и емоционално, ще бъде дълъг и труден. Но като майка, тя няма да се поколебае. Тя беше там до него, готова да направи всичко необходимо, за да го върне при себе си. През следващите дни момчето се подобри, макар и бавно. Той започна да взаимодейства малко повече, правейки малки жестове и издавайки звуци. Физическото му състояние беше стабилно, въпреки че силите му бяха все още ограничени. Това, което наистина я тревожеше обаче, беше емоционалното му състояние. Момчето се затваряше все повече и повече, сякаш преживяното беше изтръгнало нещо от него, което не знаеше как да възстанови. Гледаше на света с смесица от недоверие и страх. Понякога, когато Клара го прегръщаше, той отвръщаше както преди, с усмивки, които преди се появяваха спонтанно, сега бяха редки и натрапени. Беше изгубен в свят, който сега изглеждаше изграден от болезнени спомени и страх от това, което можеше да донесе бъдещето. Но тя знаеше, че след време той ще се научи да живее отново. Знаеше, че нейната любов ще бъде мостът за него, за да преодолее страха си,
белезите от преживяното, последствията, които все още тежаха на сърцето му. «Ще успееш, любов моя», каза му тя тихо. «Когато той заспи, ще го преодолееш. Ще бъда тук всеки ден, докато се върнеш към това, което беше». Възстановяването на момчето беше тихо бойно поле, където всяка победа изглеждаше твърде малка, всеки напредък беше почти незабележима стъпка. Клара наблюдаваше трансформацията на сина си ден след ден, но промените, които тя толкова спешно очакваше, изглеждаха твърде бавни, за да облегчат тежестта, която все още носеше в сърцето си. Той вече беше жив, но още не се беше върнал. Всяка срамежлива усмивка, всеки колеблив жест й напомняха какво бе изгубил и за което се страхуваше, че никога повече няма да види. С течение на седмиците, момчето започна да ходи по-стабилно, да говори по-ясно, но в погледа му имаше нещо, което оставаше далеч. Понякога сякаш търсеше нещо в паметта си, парче от стария си живот, изгубено в мрака на преживяното. Той все още се събуждаше посред нощ с широко отворени очи и Клара инстинктивно стана, за да го утеши. Тя го успокои с думи, които, макар и меки, сякаш не бяха достатъчни. Битката им далеч не беше само физическа. Най-голямото предизвикателство беше психологическото, емоционалното. Момчето, макар да присъстваше, сякаш се отдръпваше все повече и повече от света около него. Той се оттегляше и Клара знаеше, че той води вътрешна битка, която не можеше да види, но която усещаше с всяка въздишка, с всеки поглед, който хвърляше в пространството. Страхът все още беше там и огромната тиха травма бавно се просмукваше в съзнанието му. Тя започна да търси помощ, консултира се с психолози, специализирани в детските травми, направи всичко възможно той да получи необходимата подкрепа, но той не беше склонен. На въпроса как се чувства, отговорите му почти винаги бяха кратки и уклончиви. «Няма нищо, мамо, просто съм уморен», така реагира той с насилена усмивка и думи, които не отговаряха на това, което казваха очите му. Клара знаеше, че той все още не може да се отвори и това я опустоши. В един такъв следобед, след терапевтичен сеанс, който изглеждаше напразно, той седеше във ъгъла на стаята си, погълнат от собствените си мисли. Клара, която седеше до него, се опита да започне разговор, опитвайки се да бъде нежна. «Искаш ли да играем, любов моя? Можем да направим нещо заедно». Той я погледна, но очите му вече нямаха онази жизнена интензивност, която имаха преди. Бяха празни, сякаш вече не знаеха как да чувстват. Но след това, с дълбока въздишка, той най-накрая проговори с дрезгав, изпълнен с болка глас: «Не знам какво да правя, мамо. Не знам дали искам да се върна към начина, по който бях преди». Думите паднаха върху Клара като удар, но тя разбра, че той започва да говори, макар и сдържано. Опитваше се да разбере какво му се бе случило, опитваше се да разбере какво чувства. Той все още беше изгубен и колкото и да се опитваше, не знаеше как да го изведе от тази бездна. «Любов моя», започна тя с глас, изпълнен с огромна нежност, «знам, че не е лесно. Знам, че не искаш да се върнеш към начина, по който си бил преди, защото това, което ти се случи, е нещо, което никой не трябва да има. Но не трябва да бъдеш който искаш. Просто не трябва да преминаваш през това». Той я погледна с насълзени очи и за първи път тя видя нещо познато там, проблясък на разпознаване. «Аз, страх ме е, мамо. Не знам дали мога да си спомня коя бях преди и не искам да минавам през това повече». Клара хвана ръката му, стисна я здраво, изразявайки цялата сигурност, която можеше да предложи. «Не си сам, сине. Ще бъда с теб на всяка крачка по пътя. Нека заедно открием кой ще станеш. Колкото и време да отнеме, аз ще бъда тук». Борбата му не беше само срещу травмата, но и срещу собствения му страх, от загубата, от болката, която изпитваше и не знаеше как да изрази. Това беше борба срещу осъзнаването, че времето, което бе изгубил, никога не можеше да бъде възстановено. Но Клара знаеше повече от всякога, че той все още притежава способността да лекува.
Трябваше да намери своя собствен път и най-вече трябваше да знае, че не е сам. През следващите дни връзката между тях стана по-интензивна, по-истинска. Момчето малко по малко започна да се отваря повече, споделяйки малки фрагменти от чувствата си. Той си позволи да плаче, да изрази болката си, а Клара беше там постоянно, за да го посрещне. Терапевтичните сесии започнаха да дават резултати, макар и бавни, и момчето започна да разбира, че е нормално да изпитва страх, тъга и дори гняв, но че тези емоции няма да го определят. Определяше го способността му да върви напред, да намира нов път в живота си. И въпреки всичко, Клара знаеше, че той ще преодолее. Той все още беше крехък, но бариерите, които го отделяха от света, започваха да се изпълват с надежда, търпение и любов. Те все още имаха да извървят дълъг път заедно, но простият факт, че той беше там и започна отново да вярва в себе си, беше знак, че битката далеч не е загубена. Той вече нямаше да бъде момчето, което беше, а кой знае някой още по-силен, по-мъдър, някой, който знае истинската стойност на живота. Часовникът отбеляза зората, когато Клара внезапно се събуди от сън, който не й предлагаше почивка. Стаята беше пълна тишина, с изключение на слабия звук от нейното задъхване. Тя погледна настрани и видя сина си да спи, но нещо в нея беше на парцали. Имаше чувството, че ще се пръсне от болка, но нямаше думи, които да изразят необятността на това, което се случваше в гърдите му. Дните, които последваха, бяха трудни, но в тази безкрайна нощ чувството за вина я обзе като отрова. Вина, която бавно я поглъщаше, оставяйки я без дъх, без посока. Тя погледна спящия си син и сякаш тежестта на това, през което бе преживял, я смаза изведнъж. Тя го видя с този далечен поглед, толкова наранен, толкова травматизиран, и си помисли: можех да направя повече. Защо не видях знаците по-рано? Защо не разбрах, че той е там и се бие, а аз не видях него? Тя си спомни дните преди привидната му смърт, моментите, когато изглеждаше твърде уморен, твърде блед, но тя го беше отдала на нормалната умора, на износването на ежедневието. Този негов лек смях, почти срамежлив преди погребението, сега изглеждаше като сбогуване, последен дъх на живот, преди да бъде погребан. Вината изгаряше душата му. Клара стана от леглото и отиде до прозореца. Студеният ранен сутрешен въздух проникваше през процепите в къщата. Мислите му бяха буря, а умът му сега се чувстваше като затвор. Как можеше да се провали така? Как можеше да позволи на болката и да скрие признаците, че синът й е в беда? Какво друго можеше да направи? Имаше чувството, че се е провалил в най-основните задължения, в най-дълбокия си инстинкт да защити сина си. Умът му беше заплетен в вихрушка от «ами ако» и «само ако имах». Ами ако бях забелязал? Ами ако бях настоял повече лекаря да направи повече тестове? Ами ако бях обърнал повече внимание на сина си, вместо да разчитам на диагнози, които изглеждаха толкова прости? Ами ако се обърна от прозореца и отново погледне сина си? Все още потънал в неспокоен сън, той изглеждаше спокоен там, но близкото минало, с болката и призраците си, все още витаеше между тях. Беше невъзможно да не се види сянката на това, през което беше преминал във всеки негов жест, във всеки негов поглед. Как мога да ти помогна да се отървеш от тази болка? Как би могла да го спаси от собствената му смърт, когато самата тя умираше отвътре? На следващия ден Клара отново отиде на лекар. Сега повече от всякога исках да разбера какво се е случило. Искаше да разбере как тялото на сина й може да бъде изтълкувано погрешно, как той може да бъде измамен, как животът й е бил отнет от нея и върнат непълно. Беше болезнен разговор. Думите на лекарите, все така любезни, прозвучаха на кухо в ушите му, сякаш се опитваха да предложат логично обяснение за невъзможното. Каталепсия, казаха те. Той беше в състояние, близко до смъртта. Жизнените му показатели бяха толкова ниски, че бяха изтълкувани погрешно. Но това не беше достатъчно.
Как би могла да приеме обяснение, което не резонира с болката й, с нейната реалност? Как можа да позволиш да го погребат жив? Попита Клара с очи, изпълнени с мълчалив гняв, превърнал се в отчаяние. Лекарите се опитаха да я утешат, обяснявайки, че каталепсията е рядка и трудна за диагностициране, но думите им бяха като кинжали в сърцето й. Тя не искаше обяснения, искаше отговори. Исках да разбера къде са се провалили, как са позволили синът им да бъде третиран, така като номер, като всеки друг клиничен случай. Болката, че не е действал на време, изглеждаше по-дълбока от болката, че го беше загубил. Усещането, че е била измамена от тялото на сина си, от медицинската система, я разяждаше отвътре. Този разговор я накара да се върне при сина си с още по-голямо чувство на празнота. Тя го обичаше и това не се промени, но това, което я изяждаше най-много, беше съмнението, непрестанното съмнение, дали наистина е могла да направи нещо друго. Дори и да беше постъпил по друг начин, той знаеше, че страхът от неизвестното ще остане. Какво друго можеше да направиш? Какво друго можеше да видиш? Когато се върна от дома, момчето седеше в хола и се опитваше да намери нещо разсейващо. Той я погледна и очите й, все още отслабени от преживяното, уловиха нещо нередно с нея. Той бавно стана и отиде при нея. Малката й ръка докосна ръката й, търсейки някаква форма на връзка. Все още не присъстваше напълно, но знаеше достатъчно, за да осъзнае, че майка му повече от всякога се нуждае от него. Все още се страхуваше, но я обичаше толкова много, че знаеше, че това ще бъде неговата сила, неговата смелост. Той все още усещаше, че нещо напусна в него, но присъствието й правеше възможно дишането. «Мамо, добре ли си?» попита мекият, но пълен с болезнена мъдрост, която Клара не можеше да разбере. Тя го погледна с стиснати гърди и го прегърна с почти отчаяна сила, сякаш той можеше да слее сърцата си обратно към място на мир. «Опитвам се, синко. Просто ми трябва повече време. Трябва да вярвам, че всичко ще бъде наред». Но всъщност Клара знаеше, че най-голямата пречка не е времето. Най-голямата пречка беше да се научи да си прощава, защото дълбоко в себе си тя знаеше своето изцеление на него, тя щеше да го пробие. Да приемеш, че вината, дори и жестока, вече не може да диктува пътя ти. Трябваше да намери ново начало и може би това беше най-голямото предизвикателство от всички. Времето, което някога изглеждаше като неприятност на врага, сега започваше да се превръща в съюзник, дори бавно и безмилостно. Всеки ден момчето се бореше все повече да си спомни кой е бил преди. Всеки малък жест, всяка дума изглеждаше като победа. Но Клара знаеше, че истинската битка се случва вътре в него, където белезите все още кървяха, макар и невидими. Тя от друга страна започна да разбира, че изцелението на детето и не зависи само от лекари, терапии или време. Изцелението на сина й започна с увереността, която тя можеше да се върне при него, с непоклатимото убеждение, че той все още е в състояние да се срещне. Той знаеше, че процесът на реконструкция ще бъде дълъг и труден, но любовта, която тя изпитваше към него, е основата, на която те могат да отменят нови надежди. Нощите, които някога бяха изпълнени с викове и кошмари, сега донесоха по-спокойни. Момчето започна да почива малко повече, но не и без дълбок страх, който все още се корени в сърцето му. Той прекара часове в разглеждане на тавана, изгубен в мисли, които изглеждаха твърде тежки за младата му възраст. Но в очите му имаше нещо, което все още свети желанието да се възстанови, да бъде това, което беше. И това повече от всичко даде на Клара сили да продължи. Определени дни, докато играеше заедно в двора, момчето, което вече е на 9 години, я погледна и каза с трогателна слабост, но в същото време с рядка яснота за някой толкова млад. «Мамо, знам, че се страхуваш, но няма да спра да те виждам». Думите му отрязват сърцето на Клара като остра острие. Той започваше да разбира, че животът не е само за случилото се, а това, което все още можеше да изгради.
Преди него имаше бъдеще с обещанието за ренесанс. Той не беше същото момче като преди, но по някакъв начин се превръщаше в по-силно, по-мъдро момче, някой, който знаеше стойността на живота и борбата. Той, подобно на Клара, започваше да разбира, че болката не е край, а болезнена част от пътя. Тя го прегърна здраво, притисна го към гърдите му. Толкова се гордея с теб, любов моя. Ти си по-силен, отколкото бих могъл да си представя. Минаха седмиците и с тях процесът на възстановяване бавно оформя момчето в нещо ново. Той се върна да играе, смеейки се, бягането, но по-важно от всичко това, започна да се свързва отново с света, като хората около него. Той се заинтересува от дейностите си, приятелите си, всичко, което сякаш беше зад него. Все още имаше страхове, все още имаше несигурност, но вече не се разглеждаше като жертва на дестинация. Той започваше да осъзнава, че въпреки че това, което е живяло, е било неразбираемо, не е определено от него. Клара, макар и изтощена, почувства мир, който не знаех от този съдбовен ден. Той беше изправен пред болката от загубата, вината, страха, но сега, виждайки сина си обратно към живота, той разбра, че истинското чудо не е да избягва болка, а да се научи да го преодолява. Животът, помисли си Клара, не е направен от моменти без да страда, а как става след всяко падане. Те бяха паднали, но се събираха и това сами по себе си беше триумф. Битката обаче не беше напълно преодоляна. Знаех, че все още ще има белези, които трябва да се лекуват, сълзи да се разлеят. Но за първи път тя наистина вярваше, че белезите на сина й няма да го определят завинаги. Те биха били марки, да, но те не биха били единствените неща, които биха го определили. Това, което определи сега, беше способността му да продължи да стане. Това, което го определи, беше смелостта да живее, дори след всичко, което е преминало. В пролетен следобед, докато минаваха през парка, Клара държеше ръката на сина си здраво. Мекият бриз галеше лицата си, а слънцето в своята по-топла и уютна яркост сякаш казваше, че след толкова буря времето накрая процъфтява. «Хайде, синко», каза тя с усмивка. «Животът ни очаква». Той се усмихна назад. Истинска усмивка, без страх, безсрамна, без болка. Беше готово за всичко, което дойде. Те бяха готови. Времето, както винаги, не спря. Той последва с безмилостното си темпо, като взе със себе си болките от миналото, но и от мълчаливо предлагаше възможностите на бъдещето. През цялото това време Клара и синът се бяха научили в твърдия училищен школа на живота, че белезите не са признаци на слабост, а на съпротива, от битка с изтекъл срок на годност. Синът, сега тийнейджър, стана здрав и силен, но носеше със себе си, както всички нас, паметта на минало, което никога не можеше да бъде изтрита. Но за разлика от това, че е дефиниран от тази болка, той я използва като гориво за растежа си. Клара, когато го гледаше, сега с младостта си пулсира във вените си и яркостта на очите й, отразяващи надеждата, че винаги е знаела как да съществува, тя почувства дълбока, почти мистична благодарност. Той знаеше, че въпреки всичко, което са живели, те все още са заедно и това е повече от достатъчно за нея. 15-годишното момче се беше превърнало в любопитен и житейски млад мъж. Той обичаше да чете, да изследва света около себе си и често намираше майка си вдъхновението за самите стъпки, които започваше да предприема в света. Понякога тя го виждаше да се изгуби в мисли, може би разсъждавайки върху ужасите, с които се сблъска, или може би просто се опитва да разбере какво има предвид да живее такъв живот. Той не избягваше болка, но не й позволи да бъде единствената история, която тя разказа. Той се научи да гледа на живота по-ясно, с повече приемане и най-вече с повече любов. В един есен следобед, докато вървяха по тих път, заобиколен от дървета, чието листа вече започват да достигат до червено и злато, синът му погледна майка му и за първи път каза нещо, което никога не е си представила да чуе.
Знаеш ли, мамо, вече не съм същият. Вече не съм онова момче, което умря и беше върнато. Тези думи, изречени с убеждението на някой, който е минал през огън, накараха сърцето на Клара да угъне. Тя спря за миг, усещайки интензивността на казаното от него. Той знаеше, без повече обяснения, че най-накрая е бил свободен. Беше разбрал, че въпреки цялата болка, той все още може да напише своя собствена история. Все още имах право да бъда щастлив. Знам, синко, знам, отговори Клара с задушен, но твърд глас. Винаги ще бъдеш моето чудо. И аз също съм този, който ставам, защото всеки ден те виждам причината, поради която животът си заслужава. Тя го дръпна на прегръдка, сякаш можеше да му влее цялата благодарност, която изпитваше, че го връща, защото всичко това до него. Той, който вече е посилен от нея, върна прегръдката със същата сила, но с нотка на сладост, която Клара разпозна добре. Най-накрая беше в мир с всичко, което се беше случило, не защото беше забравил, а защото се беше научил да живее с белезите на него. Знаеше, че това дълбоко в себе си никога няма да изчезне, но вече не трябваше да ги има. Те бяха част от неговата история, но не го определят. През годините момчето се разраства и става мъж. С всяка стъпка Клара видя в него отражението на всичко, което винаги е знаел. Някой силен, някой, който е успял да се справи с болка и повече от това, някой, който знае как да го използва за растеж. Той никога не е бил крехкото момче, което е било погребано преждевременно, но млад мъж със светло бъдеще напред, готов да завладее света със същата сила, с която се е изправил със смъртта. Когато синът му е завършил гимназия, Клара е бил там пред него. Очите му са пълни със сълзи на гордост. Той видя в очите си нещо, което никога не можеше да бъде описано с думи. Осъзнаването, че най-накрая беше в мир с миналото си, любовта, която винаги е получавал, и жената, която е дала живота и го е върнала в света. Сега той знаеше, че истинското величие не е да избяга от смъртта, а да живее напълно, да цени всеки кратък момент с всеки дъх. Най-голямото чудо не беше това, което беше оцелял, а това, което създава в живота си, каза Клара. Той знаеше това. Ти ме върна, мамо, каза той, гледайки я с очи, пълни с благодарност, че само онези, които преминаха през нещо подобно, могат да разберат. Никога не си се отказал от мен. И в този момент Клара знаеше, че не е загубила нищо, напротив. Тя спечели всичко – любовта на живота, способността да вярва в надеждата и сигурността, че заедно нищо няма да ги унищожи. Но като две човешки същества, които се разбраха по начин, който малцина можеха да разберат. Преодоляване, всяко предизвикателство, всякакви мрак, винаги ще бъде най-голямото чудо от всички. За да оставите своето и да се абонирате за канала, за да следвате по вдъхновяващи акаунти. Споделете това видео с приятелите си и ни помогнете да разпространим тези истории за смелост и надежда. Благодаря ви много, че гледахте.